Здравейте, аз се казвам Александър Алексиев. Занимавам се с консултантски услуги в областта на мениджмънта и реализиране на инфраструктурни проекти. С Credit Choice работя от няколко години. Ползвал съм ги в избора на ипотечен кредит. Най-много съм доволен от услугата, която те ми предоставиха във връзка с това, че можех лесно и бързо да съпоставя различни оферти на различни банки, както и в крайна сметка, че Credit Choice ми даде възможност и ме консултираха да избера най-добрата за мен оферта. Помогнаха ми в оценяването на различни параметри в офертите на банките. Едно от нещата, които най-много ми допаднаха в Credit Choice е, че не трябваше да губя много време в преглеждане на документации, договори и погасителни планове от банки. Това до голяма степен бе свършено от Credit Choice и те оказаха необходимото ми съдействие в тази връзка и ми спестиха много време и усилия. При избора на ипотечен кредит от Credit Choice работих конкретно с Мария Петкова, която познавам от много години и имам сериозно доверие в нейните финансови и икономически познания и съм много доволен от крайния резултат.